Здравейте, другари и другарки, фенове на подводния риболов. Казвам се Валентин Люцканов и заедно с оператора Диан Цветков, Дидо, ще направим третото филмче от поредицата за неопрените. Преди всичко искам да ви честитя новата 2025 година, да ви пожелая да сте живи и здрави, много късмет да имате през тази година, много здраве и много време за море, много риболовни излети и да нямате проблеми с домашните, когато искате да ходите на море, да ви пускат лесно, с други думи. Днешният трети епизод за неопрените ще е посветен най-вече на самото обличане, на техниката на обличане, която аз прилагам. Искам да ви благодаря за коментарите и отзивите, които оставихте след първите два филма. Наистина се надявам, че поредицата ще бъде полезна за всички, ще научите много нови неща. Всъщност това е целта на тази поредица. Както казах в предните филмчета, това е насочено най-вече към тези хора, които сега прохождат, към новобранците, така да ги кажем, въпреки че не харесвам тази дума. Затова не се впускам в особено големи подробности, но днеска ще изкоментирам някои неща, които бяхте оставили като въпроси от предните два филма. Ще мина бързо през тях, тъй като времето не е много приятно, доста е студено всъщност навънка, пък аз не искам да снимаме в студия, държа да сме навънка, по-готино е, по-реалистично, по-натурално. Един от коментарите, който имаше, беше по отношение на Long John неопрените. Всъщност там разликата в горницата няма, разликата е единствено в долницата. Взел съм една такава долница, малко е захабена, но идеята ще я схванете. Това не е само чист панталон, това е с панталон, който е с нещо като бельо нагоре, нещо като жилетка, гащеризон. Предимствата на Long John са това, че е по-топъл неопрен, поради това, че нагоре продължава, скрива и гърдите. За зимните условия е много добър вариант, подходящ. На мен лично, аз вече съм отвикнал от Long John, влизам само с панталони, дори в студеното време, слагам бельо по някой път и върху него горницата, но да ви кажа честно, не е никак лошо решение. Може би така последните няколко години просто си наложих сам това да слагам само панталони. За начинаещи хора мисля, че е добро решение в по-студените месеци, когато водата е по-студена. В летните месеци няма нужда от Long John. Може да си влезете спокойно само с обикновен панталон и с горница. Неудобството и недостатъка всъщност на Long John е, че малко или много притиска гръдния кош и дишането не е толкова свободно, колкото ако го няма. Но все пак, ако муркате до 4, 5, 6 метра, не ви трябва кой знае какво голямо раздишване. Това е по отношение на Long John. Имаше желание от един от хората да каже няколко думи малко повече за материалите, от които се изработват неопреновите костюми. Аз не съм чак толкова голям специалист по тази материя. Въпреки всичко, в годините имам някакъв досег и опит с това нещо. Затова ще бъда така максимално кратък. Има няколко основни материала, от които се изработват неопреновите костюми. Ямамото е единият материал, Дайвабо и Хейва. Това са трите, може би, основни и най-разпространени материали, от които се правят неопреновите костюми, които производителите използват масово. Основно разликата в самите материали е от количеството въздух и размера на балончетата на въздуха, които е вкаран вътре в гумата. И всъщност това обуславя разтегливостта, мекотата, топлината на неопрена. Може би за зимни месеци е най-подходящ хейвата, защото носи най-малко олово. Тоест един дебел неопрен ще го натварим с по-малко олово, ако е от хейва. Обаче в същото време, поне според мен, той не топли толкова, колкото Ямамото и Дайвабо.
Последните няколко години аз лично влизам само с Ямамото. Той е най-мекия материал, най-бързо заминава, но за мен е най-удобен за обличане и за мен е най-топлия. Сега, това е много субективно и много лично усещане. Всъщност, като хора, които сега прохождат в подводния риболов, не трябва да обръщате чак толкова много внимание на материала, поне за първия си неопрен. Влезте, научете, има доста по-основни неща, които трябва да се научат преди това да обръщате внимание на материалите. Това, което остана да направя в днешното филмче, в днешния епизод, е да облека неопрена, да видите самата техника на обличане, какво ще правя. Там ще се опитам да бъда максимално подробен, да обяснявам всяка една стъпка, какво правя в момента. Ако нещо хванете полезно, ще е чудесно. Благодаря на оператора Дидо, Диан Цветков, че се вързва на тия мои щуроти да снимаме в такова студено време, но паузата между филмчета стана вече твърде голяма. И по някакъв начин сме поели ангажимент към вас, така че ще си го изпълним. Нищо, че е толкова студено времето. Малко или много си ни е удоволствие това нещо, така че действаме с обличането. Процедурата за обличането, особено в зимните месеци, в студеното време, е следната. Долницата и после горницата. Тя и в лятно време е такава, само че сега свалям първо долните дрехи, горните ги оставям на себе си, за да запазя топлината, слагам долницата, едва тогава свалям горните дрехи и тогава горницата. Когато се обличаме по обратния начин, свалям горницата, слагам тези дрехи, да ми е топло, едва тогава свалям долницата на неопрена и тогава се дообличам. Изливам от шампуанената вода. Бях обяснил в предното филмче, че слагам малко шампуан в случая в гореща вода, защото докато дойде време да вляза в морето, тя изстива. Наливаме така вътре в панталона, за да се намокри добре. Особено важно е това за тези неопрени, които са и голи отвънка. Още повече пък при събличането задължително е те да са мокри. 2 градуса е навънка, затова ще гледам да съм максимално бърз, защото и водата вътре в неопрена изстива бързо. Винаги е с приплъзване се случват нещата. Намокрих и себе си, намокрих и краката със същата вода и така с приплъзване. Само по този начин намествате неопрена. Естествено, има понякога движения, които изискват и така да се поупъне малко по-сериозно костюма, но целта е и старанието, което трябва да вложите, винаги да ето по такъв начин да намествате костюма и да го вдигате нагоре, а не с дърпане. За този тип костюми, голите, ако е с хеланка, може и по-безотговорно отношение. Надявам се стана ясно как обляках долницата. Пак да повторя. Наливам вода вътре в самия костюм. Разпличквам така хубаво навсякъде да стигне водата. Мокря и себе си, краката, кръста и почвам да го обличам. Обличам го до най-горе всъщност, където стига долницата. Намествам някои атрибути. В това студено време само плаша гаргите с това пикало. Но много е удобно и препоръчвам всеки да се направи този аксесуар. Пикалото. Малко така, как да кажа, грубо изглежда, обаче е изключително полезно и направо за мен е задължително да се направи такова нещо, защото по всякакви причини е много по-добре. Първо запазвате повече топлината, защото когато уринирате вътре в неопрена, той се отлепя, а целта е да стои максимално плътно по тялото, да няма разлепвания. От друга страна, естествено, няма да миришете неприятно.
Така, слагам после и чорапите. По този начин елиминирам възможността да влезе вода в чорапа от тук. Като плуваме нагоре-надолу или по повърхността, водата се оттича по този начин. Няма как да влезе вода вътре в самия чорап. Сега съм с по-дебели неопренови чорапи, 5 мм. Костюма ми е 7. На мен идеята ми днес е да гмуркам около час и половина, 2 максимум. Затова мисля, че седмицата ще ми е достатъчна. Водата е около 9-10 градуса. Слагам малко вода в централната й част. Наливам малко в единия ръкав, малко в другия. Хващам така нещата и разплисквам хубаво. Едната ръка, другата ръка, малко прелети и към гърба. Студено е, да ви кажа. Минавам към обличането. Минавам към другия ръкав. Отново отварям дупето пред, за да може да се помогна. Така. От тук набирам малко. И мелата я промушвам, като отварям болето. Не натискам, не дърпам неопрена, за да може сама главата да излезе. А помагам, като отварям финално, надувам въздух в единия ръкав. Целта на това надуване е да отлепи неопрена, да може да се намести по-добре по тялото. Другия ръкав. Ако има нужда, и тук надувам, за да може хубаво да се отвори, така да слезе по-добре и да се намести. Така. Прибираме калото. Защипваме неопрена. Така. После при събличането, няма да го направя сега събличането, защото целта ми е да вляза във водата. А пък в това студено време сега да се облека и после пак да се облека. Честно казано, не ми се прави. Да. Събличането е последния начин. Ето така правя един, да кажем джоб, да го наречем джоб на неопрена. Надувам отново ръкавите с въздух, да се отлепи, защото няколко часа сме прекарали във водата вече, минали са така, неопрена хубаво е залепнал по тялото. Надувам в ръкавите, надуваме от тук, да може да го отлепя. Наливам в този джоб водата хубаво. Това е само малко, да се я пазя после като изляза. Наливаме обилно. В летните месеци може и вода да загребе от морето. Така хубаво да се намокри. Неопрена е важно така по ръкавите да е мокър. И съответно така дигам нагоре, обръщам ето така, хващам опашката и издърпвам и така го събличам. И така събличам горницата. Това важи за неопрените, които са голи, които са без хеланка. Процедурата при хеланката е същата, само че мокренето отвънка не е задължително. Долницата, мисля, че там няма какво да казвам повече. За събличането нещо по-специфично няма. Основното е да е мокра. Не забравяйте, на тези голите неопрени задължително при обличане отвътре мокри, тялото мокро, при събличане отвънка мокри. Може да се плъзгат, за да не се получават късания. Последното нещо, което исках да ви покажа в днешния епизод, е слагането на ръкавиците. И сега ще го направим. Първо слагам дясната си ръкавица, защото там стои часовника. Ако часовника го слагате на лявата ръка, облечете първо лявата ръкавица. Целта е в момента, в моя случай конкретния, лявата ми ръка да остане без ръкавица, да е с пръсти, да може по-финно да
оборява с пръстите си тези малки дупчици и така. Ръкавицата я оставям отвънка, тази, поради простата причина, че има часовник, който я стяга. Другата ръкавица ще видите. Я същата процедура я обличам, както с чорапите. Навивам ръкавицата, после навивам ръкава, пускам ръкавицата и ръкава отгоре. Така, леко я захапваме по този начин. И тук малко по-сложно, защото с една ръка. Ето такова движение, така. И готово. През зимата използвам и такива къси панталонки, за да може да затворя ето тези пролуки, откъдето може да влезе вода и да развали цялото усещане. С тези панталонки разликата е огромна. Даже не очаквах, че толкова рязко ще промени играта. Леко ги обръщам ето по този начин. Това обръщане позволява и на колана да прилепне по-добре, защото колана е гумен и гума в гума залепва и не играе много нагоре-надолу. Приятели, общо взето, това е обличането. Не е нещо сложно. Въпросът е да имате, да придобиете малко опит с обличанията. И с обличате, вие ще си го придобиете, разбира се. При всички положения ще имате изкъсани неопрени, няма как. Задължително е да се мине през това нещо. Очаквайте скоро следващия ни епизод, който ще е за харпуните. Там темата е огромна, но пак ще се постарая да мина малко по-повърхностно, не мога да кажа, но не изпадайки в големи подробности. Все пак да не забравяме, че целта е да помогнем на сега, които прохождат, на начинаещите. В последствие вече те ще се свикнат и с нещата, ще натрупат опит и ще почнат да разбират малко повече от материята, но всякаквото можем да помогнем. За старт ще се постараем да го направим. По-скоро, приятели, да видим днеска морето какво ми е приготвило, евентуално. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Slowly drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the stream.